Мирослав Станев. Днес ще бъдем за любовта. Защото трябва винаги да бъдем наранени. Не може ли да бъдем щастливи с човек, който сме избрали да сме? Или защо избираме някой, който знаем, че ще ни нарани? Нужно ли е това? За кой? За нас? Да тъжим, после да се чуем какво да правим, как да го върнем? Не мисля. Защо не като си хваниш някой, не стоиш с него, а ходиш при други? Не мога да разбера, това ли е любовта? Да се тъжим? Ами ако това е за какво общение? Тъжни мога да сме и без любов. Има много неща, които могат да ни наранят. Да накарат да сме тъжни. Това ми е чудо на мене. Защо? Какъв е смисъл на любовта? Мисля, че трябва да сме щастливи. Любовта, любов, обич, красиви моменти. Винаги ги има. И пак ще ги има. С различни хора. Никога не може да са едни и същи. Защото понякога биваме излъгани, наранявани, предадени. Което не мисля, че е много правилно. И за мен е грешно това. Мисля, че хората трябва да разберат едно. Че не мога да се подиграва с никой. Защото как ти имаш сърце и той има сърце. Всеки е така, всички създадени е еднакво. Макар да сме различни. Точно това е, че повечето мислят за секс. Секс? Добре. Какъв е смисълът секс? Щастлив си като направиш един път секс? Не мисля. Мисля, че ще просто щастлив, ако си хванеш някакво момиче и се наистина с нея. Чув се сигурен, обичаш я. Знаеш, че тя също изпитва към тебе. Тогава секса има значение. Тогава секса е интересен и хубав. А отидеш да се наебеш с някоя... Не е също. Не е интересно, не е хубаво. Просто се освобождаваш. Това за мен не е любов. Любов е да намериш нещо, което може да споделиш милоти с него. Да си щастлив наистина. Да знаеш, че си с него и той е с тебе. И да те радва това. Да не ти пука другите какво говорят. Нека те да си говорят. Важно ти какво мислиш. Това е за мен любовта. А не да си хваниш някой, да отидеш, да му изневериш, с небеш с някой друг като животно и да му кажеш, после ми късам. Давам ви пример. Сега не казвам, че винаги става така, но повечето случаи. Това ли трябва да е? Не. Всеки тъжи, когато бъде наранен. Затова замислете малко. За какво трябва да нараняваме другите? Коментарите могат да пишете отдолу. Беше ми приятно.